Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, ако желаете още епизоди с реакция на TikTok видеа, не забравяйте да счупите лайк бутона и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Вече ни остават едва 14 дни до 29-ти. За хората, които не знаят, тогава имаме фен среща, която реално е и премиера на книгата ми Светлината за цянката. Така че, ако желаете да присъствате на 29 април от 10 сутринта на вторият етаж на терасата в Paradise Center София. Ще ви очаквам! След като разбрахте кога и къде ще бъде премиерата на книгата, искам да благодаря и на спонсорите, без които това нямаше да бъде възможно. А именно, Puma! Samsung, благодарение на които вече разполагам с Samsung S23 Ultra, разбира се, Acer и магазини Zora, с които ще видите каква изненада ви очаква вътре в книгата. А сега да се връщаме към видеото и да започваме. Ако нямаш си мъжле, плесни сърце. Ако нямаш си мъжле, ни дерева. Ами? Чувства се сама, запиши се ти в Ергена. Там ти ще срещаш любовта. Малко, не вярвам! Така трябва да е рекламата за кастинга на сезон 3, нали? Не съм чак толкова сама. Само и любовта няма да намерим, съгласен съм. Бъдат ли жените? Ау! Пардите. Явно! И то доста. Ау! Мерише на екрю понякога, не знам. Не знам какво е екрю, ама бих го определил по този начин. Ясно! И жените? Вие наистина сте магически създания, бе. Защото лягам си и се събуждам с жена, обаче спъш 45 годишен тиречия. Това не е нормално. Само човек с цяка категория мога преди по този начин. Тия преди се чуват само в кабината на тир, паркира някъде в Германия. Те са потискани. Цял ден са стояли вътре. Тия ферментирали преди зад вече. И съм сигурен, че всеки тук е чул тази простотия, че ако си сложиш рапан до ухото, чуваш морето. Аха, да. Аз скрих нещо друго. Ако си сложиш ухото до газа на спяща жена, чуваш гъмзата. То се носи в 33. Това си в 33. И чуваш, че ако дигна завивката, ще го видя отдолу такъв. Моите всяка сутрин става и така седна в кухнята. Ай, какви са ми тия 10 лена на газа? Викам, човек, послах си поздрав. Ти го беше подкарала само на хитачки, луда по тебе! Шампанско и сълзи! Фен ТВ не съм си познал, какво се случва? Брутално, за да ме разберете, наистина преди някакъв вечер гледам филм, тя спи до мен. Да, колко съм си спредял, че сама се събуди. Ау! И ме гледа и така, най-най-най, какво ставаш, то ревеш? Викам, човек! Не знам, аз малко шмаля конъюнктивит от тебе, аз не мога мигам вече, заедно ли как ще? Верно, че любовта е сапа, ми има обоняние, аре! Засрани се! И пак го преглътнах това. Защото е човещинка, бе, всички пардим, на всеки се случва. Нали? Обаче, жените са още по-специални. Колко сте, бе? Приказките. Защото вие не пардите само през дупето. Пичо, ако му пардява катричка в ръцете, знае за какво го много е странно. Значи, чай, че докато се сетя. Не довърши си работа. И изведнъж. А, стига, брат. Аз факт случай за първ път не знам как да реагирам. Честно казвам. Аз викам, бал майката е тази спука. Това беше много добро. То не рви да правиш коментар, какво ще кажеш? Така. Не знаех, че си турбодизел. Трябва да го пустя този клуб някой ден. Това качпара? 80 лева. Ач! Много скъп. Толкова скъпо това, ма? Това е парфюм на Антонио Бандерас. Колко ми струва? А, нещо по-ефтено нямате ли? Нещо на Милко Калайджиев? Нямаме. Лоша работа. А това там какво е? Кое? Айде, това нищо. Там, дето отзади. Аха, пълни. Вали? Остави. Аналогин имаш ли? Да. А, сяпа на аналогин мина. Е, една кора дай. Фу! Една кутия. Е, да. Нещо обърка. А, това аналогин, дет ми даваш, може ли да разваляш? Фу?
да дадеш една подупаковка. Как така подупаковка? А един глистер. Един блистер. Ай! Е, да. Добре ги разбираш. Талантливо лапе, съгласен съм. Между другото, много добре го направи. Щом се и посмяхме... Томира, как да ще го понясаш? А тъй, обичам да си пина, да си играя. Е така. Какво играеш, бе? Кючец. А така. Поназнаеш ли ги? Епа да. Епа да. Кой те учил как се играе кючек? Еми никой, шева, нали? Просто отидех там, гледах хората как играят и викам, па я ще играе, какво да правя? Самолотант! Сега ще кара да играе, нали? Ай! Е, да, не мога без музика, шеф. Сега някой ще й пусне. Ще пляскаме, бе. А. Ема, това музика ли? Добре. Епа музика, да, бе. Оле, майко! Направи цирка и за двата отбора. Парти животно, обичам да се раздавам на мат, да танцувам, парти да животно пея, се забавлявам. Аз си мисля, че това е най-забавният сезон на Hell's Kitchen, не знам за вас. Имам оферта за теб. Това оферта? Ти взимаш колата. Оу! А аз взимам жената. А, не. Никакъв шанс. И тя чак се стресна. Кой ще направи правилния избор? Въпреки, че му е малко трудничко така, като гледам. Иване, дори не си го и помисли. Хе-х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 е
Имам оферта за теб. Замира жената на бай Ванчо. Поне знам, че гегата няма ми изневери. Няма и да го мисля. Дори не си помисли да откажеш. Сега ще можеш да намери нови мацки. Хе-хе. Пов! Гледа с вашите филм и идва плюс 17 сцена. А, да. Мале, и изведнъж не гледаме на там. Топ таван. Правя съм ги тия номера като малък. Колкото си по-тежък, толкова по-трудно е да те отвлекат. Мисля за безопасността си, яш торта. Колкото си... Пич, ти знаеш ли колко съм гладен? Тортичка. Аз на 7 сама в кухнята. Какво ще направи с тази столета? Аха, ще я пече. Да, да, да. Правил съм го той. А. Да. Накрая не ще се позадави. Аз съм Пам. Много ми е приятно. Ще рисуваме Пам. Оли съм аз. Я да видим. Как ще я направи? Обожавам да гледам спид артове. Аз съм човек, който постоянно общува с различни хора и много бързо се ориентирам в обстановка и съответно винаги в каквато и се... Картинката беше много добре. Now, repeat. Аха, water. Британски срещу американски. Water. Ай, тая бъгна. Garden. Аха. Garden. Не. Lift. Elevator. What? Кво? Repeat. Та, сигурно даже и не разбрах какво казва. Айде, айде, отказвай се. Harry Potter. Harry Potter. Okay. А на вас хора, кой ви хареса повече, британския или американски акцент? Аз като човек, който живял в Великобритания, просто... Бле! Това ми е отвратително да го слушам. Колко ти струва уискито? Госпожо Евала. 50 кинта, госпожо, що? Аз да не го купува! Донеси бутилката, ако обичаш. А така... Казах да донесеш бутилката. Кво стана тука ся? Ще пием в час или? Или ще му я взема? Какво ще я правите, госпожо? Какво мога да я правя, Дамиан? А тъй вали пари! Ще купува! Ти 30, утре ще ти дам още 20. Даже няма пари да я купи. Хубава работа! А, моля? Госпожо Евел. Яворе, вдъхни. Половината бутилка замина. Седни си, ако обичаш, на мястото. Това си представа, ако не е в даскал, как ще го нагъне. Намери си една солетка под диванчето. А, така. Не, знам какво искаш. Няма да ти я дам.
Моля те, това е единственото ми разнообразие. О, миличкото, между другото, не знам защо, обаче моето куче винаги като си вземе дори храна от купичката, си го носи и си го яде в легото. След което отново става, взема си в устата повече, оставя си го в легото и там си го яде. Моля те, цяла вечер гледам това Hell's Kitchen, направо ме тикат лигите. Ще задоволя с тази слуха солета. А не. Не си го посмяла. Остави ми ото кученце. Абе, и нахалнице. Токато котка направо. Остави ми я, абе, бебе. Гляда го как се пази куркото кученце. Наго същество. Това ми залепна за устата, май. Залепна ли, мамо? Залепна, май. Ама не си я давам, абе, ей, нахалнице. Махни са. Отиве да тъпчеш нещо друго. Полага ми се. Днеска бе добро момче. Полага ми се. Фъш. Намери. Въпреки, че съм имал и голямо куче, предпочитам си мъличкото. Фил. Ако в песента нямаше музика. Фил. Yes, my little baby, can pass. назад. Ага, тази и текста забрави. Не. Това за цирка преспокойно може да се използва. Иване, колко прави 2 плюс 2? Когато си тъп в първи клас. Не знам колко. 5? Не, ага. Идиот. Лотър, каква е най-голямата ти мечта? Може да в 8 клас. Най-голямата ми мечта, госпожо, е да кацна на газа на слънцето. А! Ма ти ще изгориш, момче. И това съм го обмислил, ма дърто. Ще отида през нощта. Иване, колко прави 2? Мозъчните ми клетки лепдачат. Той ме хвана за газа! Хванах ли човек, сега, какво? Какво да направя? Е добре, какво? Той ме хвана за газа! И здравейте, приятели, днес здрасти. Ще опитваме храни, напитки. Ама някой друг ще ти ги дава. И така нататък. Това няма свърши добре. Споща на само моите две ръце. Между другото съм се направил нов маникюр. Неговите две ръце, бицепсите са избягали. Да. И така. Айде, какво ще лапа първо? Започваме с първото. Само да го вземем. Идеално. Лъжичка забравихме. Там. Така. Това няма да свърши като хората. И тя дори не може да... С другата ръка, защото... Да. Малко ми е неудобно стая. Да. Оп! И сега ще опитаме... Я, получи се, бе! Очаквах да е доста по-зле. Уникално. Това е енергийна напитка, между първи и седми клас. Готин, как си я взел въобще? Как? О, да! Е, виж го, пие енергийна. Готин ли си, като пиеш енергийни, смръзо? Готин ли си, бе? И останалата част от живота. Но никой вече не му пука какво пиеш. Ще ти гръмне сърцето от това! Това е енергийна напитка ли е? То е тук. Баба и дядо. Иване, ще ми оближаш ли? Оу, ес! Само изчакай първо малко сметана да хапна. Говорих за лъжицата. Иване, sad face. Когато без ти ги липсва. I know. Сладурчета. Ох, беби, кога ще ме научиш да дрифтирам? Искаш ли сега? Да пази Господ никога! Оле, няма! И сега седни на едно място, нали? Обикновено така става. Едва ме трепва! Офа, ме стига си пъшка, ме мрежате! Така ще кажеш! Арабите имат право на 4 жени, ако са добре финансово. Добре! Иванчо заребява 7 жени с 2 лева в джоба. Браво на Иванчо! Не знам как му стига време и за 7-те обаче. Поемаме тука. What the fuck? Кучето как избяга? Holy shit! Аха! Вече съм си готвил сам, така че знам, че ще мога да оцеля в такава среда. Когато брат ми дойде на гости, я се разкарай. Смържай! Когато той се събуди първи, да?
Няма да я будим, за да си спинка. Лекичко. Много лекичко. Аха, даже като крадец. Едва му се чува. Алелей! Алармата. Успя да я деактивира. Добре. И когато тя се събуди първа. О, не! Това с прахосмукачката! Това с прахосмукачката е най-гнусното нещо. Толкова го мразя. So this is a fully 3D printed shoe that is so futuristic Kanye and Elon both own pairs. It's made by a company called Zelefel. Because they're 3D printed, there's no stitching, glue or weak points, so they're super durable. Хора, знаете ли каква идея имам? Знаете ли, че аз имам 3D принтер? Или ако не знаете, вече знаете. Искате ли да пробвам да си направя 3D принтирани обувки? И да го направим на TikTok? Какво ще кажете? Така, за домашно, чакайте, моля, никога да не тръгваш. Това направо ме вбесяваше, като бях в даскал. Не стига, че има час, който е фиксиран за всяка госпожа. Па и даже не стига време да си каже домашното, аман. Ще пушите ли? Ама ти какво ти става, бе? Ма ти раздаваш, раздаваш картите тук или какво? Аз раздавам картите. Как се казва това, момиче? Да ни споменавам името от перлите. А тя даже не знае как се казва. Илонка се казва. И 5 минути по-късно всички на студа. О, да. Така, за домашно... Аз съм този със стракащите зъби. Не знам защо, ама... Когато ми е студено, зъбите ми направо са като картечница. Ами хора, до тук ще приключваме с днешния епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още TikTok реакции, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до скоро!